Кажи, Вики. Ало, Владо, какво правиш? Нищо, ще ждеш на компа. Спиш ли? Няма Извинявай, съм. ако съм те събудила. Какво викаш? Значи, искам да ти кажа нещо, което Между другото, много слабо се чуваш. Какво? Много слабо се чуваш. Добре, ще говоря по-високо. Значи, искам да ти кажа нещо, което... Човека абсолютно нищо не мога да ти разбера. Какво? Не мога да ти разбера абсолютно нищо. Значи, искам да ти кажа нещо, което доста време ме търза и много искам да ти го кажа. Я ще изчакай. Чакай малко. Чува се ме? Чувам, ти едва се чуваш, човек. Ама ти чува се ме иначе? Овчите така подобрят. Я все пак. Така, значи искам да ти кажа нещо, което доста време, нали, искам да ти го кажа, но много ме е срам. Добре, ако можеш малко по-силно да говориш, ще да разбера какво е нещо, което отдавна ти да кажеш. Значи искам да ти кажа, че наистина много те харесвам и че много искам да тръгнем. Да, се базикаш. Не, човек, да се базикам, но съм сериозна, аз наистина много те харесвам. Сериозно? И реши да събере смелост ли? Какво? Викам, реши да събере смелост. Да, и отдавна събирам, нали, смелост, че сега реших да ти го кажа. И какво сега искаш да промера? Не сега просто, нали, сега събрах смелост, че ти казвам, че много те харесвам и че много искам да тръгнем. И кой начин? Добре, значи... Така ще пробваме, добре. Щом си казва, ще пробваме. Ама и ти искаш да тръгнем. Добре. Ама ти харесваш ли ме? Добре, бе. Съгласна ли си да тръгнем? Добре. Добре. Значи, утре аз да разберем и ще тръгнем. Сега аз не съм много те харесвам, обаче много ме би срам да ти го кажа и сега събрах смелост. Айде, утре ще се видим. Утре ще обадя, Айде. Дай хора, човека го прием много сериозно, цялата шуба да говорим дали ще тръгнем. Да обърнем. Да, ако го отрежа, вие сте виновни. Ама боже, горкия. Ай, лека мека и полека.